И така, НБУ зона за таланти. Невероятно звучи в това време, в което всички някакси сме си помислили, че виждате ли на затворени вкъщи. Разбира се, респект към всякаква дистанция, всякаква дезинфекция, пазене на себе си, пазене на другия. Благодаря на целият екип, който осъществи на 1 ноември един от най-светлите празници за България, осъществи невероятният кастинг зона за таланти. Благодаря Християна, благодаря Денис, благодаря Кирил, благодаря на момчетата, които съпътстваха целия този проект през цялото време, Жоро и Боян. Благодаря на бате Енчо и най-много благодаря на децата, които повярваха. Благодаря на децата, които повярваха и обикнаха тази наша игра. НБУ търси таланти. НБУ зона за таланти. Благодаря за доверието. Така ние продължаваме. Изпращайте вашите видеа и следете дали на 7 ноември ще се състои новата ни среща. Искрено се надявам. Защото можем да пазим себе си, можем да пазим другите. И заедно ще преминем през това изпитание. А нашите деца са талантливи и очакват наградите, очакват нашите деца. Благодаря още веднъж на целият екип. Благодаря на НФК, Национален фонд култура, че преди една година и половина ни повярва и ни даде възможност да реализираме този проект. До скоро! НБУ зона за таланти.